О, боже мой, не! Много музика да кажа! Като се връщам. Добре, сега ни трябват правила. Правила. Втория сега. Предлагам да се храним на ден, да я караме без и да правим спи. Да стопим очи. Лъхваме нещати. Ира, всички се радваме, че си тръгваш. Тръгваш ли си от състава? Не! Няма! О, не! Да разказвам. Да. В началото беше музикално-сценичен състав Камбанки. И наш музикален ръководител беше другарката Панайотова, а сценичен ръководител беше другарката Казакова. Колко време беше в състава? Ами в състава колко години, значи може би от 84-та година до 91-2 година. Първата песен, която си спомням, която пеехме, беше "Аз съм вече първолач". И тя беше много копунджийска. От типа "Аз съм вече първолаче, съм обаче, все така ми се играе вън на двора и това е". Коя беше първата ти роля? Мечока Пепо ли беше? Ами първата роля, да, Мечока Пепо беше първата роля. А след това на Стефан Цанев играхме "Приказка за пътя". После какви ли не роли от Шекспир имахме, ако си спомняш, Веси Ромео и Жулиета играхме. Да, ти беше Заедно. Ромео, аз бях Жулиета. Да, излизах аз и казвах коя е тази светлина, която от прозореца изгрява. Той изток е, а Жулиета слънце. Изгрява слънце и надви луната, която и така е превленява, защото си по-хубава от нея. И ти Веси беше на един стол, за едно от балкон, нали, с някаква Я се обърни. завеска. Да. Точно така беше. С някаква точно така беше. завеска. И нали от балкона така говориш. Нощта е скрила лицето ми в маската си. Да. Иначе би видял ти как свям девичи румене, за думите, които ти да чуме да изричам тази нощ. Да. Ромео. Не, чакай малко да те поснимам. Не дойде. И почнахме да правим документален филм. За това какво е било през годините. И да се срещаме с всички членове на състава през годините. Бяхте по едно време в трупата. Да. Аз всъщност си спомням ти къде се появи. Ами аз ще да кандидатствам в Витис и не си спомням по какъв повод и ме запознаха с Нежи и тя щеше да ме подготвя. И тя тогава каза: "Юнашико, вика, я ела да тренираш, там вика има един състав, който викаше такова. Има един състав, който ще тренираш, вика, там да играеш, да се ушлайфаш малко." И така стана и след това и с малките продължих. Малките бяхме ние. Да, аз им бях оправданието. Някой е пушил, кой е пушил? Тук е Жоро. Каква е тази бира на Жоро е? И смисъл всякакви такива. Аз бях Жоро оправданието. Пина, как стана така, че дойде в състава? Аз ходих на училище и тогава ни записаха и трябваше да ходиме на някакво кръжок по избор. И единия избор беше народни танци, в които аз хич не се справям. И други избор беше театъра и така, аз избрах театъра. Искаш ли да играеш? Ами... Честно да ти кажа, вече като че ли малко се притеснявам толкова хора да ме гледат. Тогава по-не ми пукаше, пеехме непокисно. Ходихме, пеехме по улиците, хората ни гледаха, ама те ли се радваха, не бяхме някакви гамени и простаци. Пеехме си културно, веселяхме се, сега някакси... Не знам, по-гледам да съм в сянка, така да не изпъквам много. Здравейте, камбанки! Аз съм Георги Гетов и бях в този детски театър 12 години от 82 до
1994 година. Георги, а помниш ли коя ти беше първата роля? Първата роля, мисля, че беше свързана с като че ли играх... По принцип, на мен ми се отдават лошите герои. И като че ли бях някой лош вълк или може би бях някаква... Ма не за хитра лисица не върви да съм, макар че съм си хитър доста. Обаче, какво ли може да съм бил? Аз съм вълк страдален, вълк интелектуален, вълк най-идеален. И бях и снежен човек също. Но това вече беше по-късно. Но определено сигурно съм бил лошия вълк. Откъде да почнем? От началото. Значи, за хората, които все още не са разбрали, аз и сестра ми Веси сме от началото на този състав. Бяхме на 4 годинки, на 5 може би. Започнахме да играем театър, нещо, което беше неизбежно, при положение, че мама беше ръководител, нямаше как. Това е жена, която аз никога няма да забравя. И е онова, което сега наистина дори в момента се вълнувам. И защо се вълнувам? Защото това е жена, която ми беше близка като майка. Винаги усмихната. Винаги създаваше страхотно настроение, където и да отидеше. Имаше идеи за всичко, за всяко едно нещо как да се направи. Приливаше от идеи, приливаше от желания за работа. Така един много важен урок, който ми даде в живота, ми казваше: винаги гледай човека срещу тебе в очите. И наистина състава съм го чувствал като хора, които са били мои брати и сестри, а Снежина Казакова като моя майка. Искаше да работи с деца. Страхотен педагог. Винаги ни успяваше да ни накара да направим това, което трябва. Въпреки че нас ни мързеше, нали, повечето от случаите. Сега режисираш ли? Режисирам предимно в чужбина. Браво. И по света. Браво! И какво друго? Какво правя? Правя глупости. Правя глупости. Глупости обаче... Добър ден, казвам се Магдалена Митева. Правя такива неща. Почесвам се по газа понякога. Но не е само с това се занимавам. Това ми е за сайта, защото ние се казваме театър No Bodies и така, и всъщност няма bodies, а има жичка, защото жичка прави ток. Значи жичка до жичка и светва лампичка. В 51-во училище бяхме и на някакви рецитали такова и тя веднага ме взе и почнахме да ходим на белите брези в малката сценичка. Плюс това аз съм свързана кърмично с операторката и нейната сестра-близначка, защото в детската градина бяхме заедно. След това в училище бяхме заедно, след това в Вицис бяхме заедно. Ужас, баси кефа. Това е Петя нафтата, не каза, представя да повече. Петя нафтата, която не успя, ето аз съм една преуспяла, тя не успя, тя в момента има бензиностанция. И в смисъл при нея парите, тя ще изкарва парите. Кажи, че работи в театър без свиня. Работи в Кърджали, е много добра актриса. Нямаше да имам смелостта и силата да отстискам на това свое желание да се занимавам с театър. Тя беше човек. Тя беше жестока, луда жена. Гати енергията. В смисъл тая енергия тя я даде на всички, затова тя никога не може да умре. И тази жена ме прие просто. Майка ми и баща ми се отказаха от мен, но тя без да знае абсолютно нищо за мен ми даде ролята на представлението и въобще се грижеше за мен през тези месеци, които я познавах и нямам дума.
И много я обичам и много се извинявам, че откраднах една завеса, защото беше такова модерно, да се краде от качулка една завеса плетена и тя как тогава ме би така с завесата. Как? И аз толкова ми беше болно, че пред всички извади завесата и така и тя: няма да крадеш! Няма да крадеш! Малко време бях в трупата. Била съм сигурно 4-5 месеца, в които да усетя любовта в тази професия. Просто е, че най-ярки ми спомен, за съжаление, това, че майка Ви си отиде пред мен. Бяхме няколко човека, трябваше да играем Бернарда Алба и така се случи просто. Важното е последните думи, които аз няма начин да забравя. Тази жена беше ужасно щастлива, държеше много цветя в себе си и каза, че за първи път от толкова години се чувства щастлива, че е намерила хората, с които да работи, които да я разбират. Беше щастлива. Това бяха последните думи преди да си отиде. И мисля, че е важно вие да го знаете, защото това означава, че има смисъл. Означава, че всеки наистина си има мисия на този свят. Казвам се Милена Анева. Спомням си, че аз всъщност отидох заради сестра ми да я заведа на една репетиция и това беше някакво съвсем друго място, съвсем други хора, които говорят по съвсем различен начин, общуват истински. Нещо страхотно беше и нещо тогава ми се случи и казах: искам аз да съм в този състав, искам аз да се занимавам с това нещо. И така, последно като режисьор, март месец направих на Ябълов, когато храмотари, в театър Сълза и смях. Александра Анева, сестра ми, тя играе там. Аз съм Александра и съм от състава. Завърших Витис преди 2 години и сега се занимавам с театър. Влачахме се непрекъснато, но пък се оказа, че това е много добър тренинг за всички, които след това се занимават с театър, че непрекъснато се влачиш, непрекъснато си мръсен. Ама така е. Наистина хубав старт, защото някакси съставата е запознава с реалните условия след това в театъра. Най-хубавото е, че някакси вече Леля Снежа не ми липсва, защото аз знам, че тя е с мене и е много смешно, защото преди някакви премиери, в които такива много страшни премиери и се треса и си казвам: моля ти се, гледаш ме, не ми позволявай да се изложа и аз знам, че е с мен. Че тя вярваше в театъра, така както праведният човек вярва в Бог. Не като нещо, към което се обръщаш в моменти на слабост, но като нещо, от което никога не си се отделял. Аз си я помня така, с цялата си обич. В момента сме на един фестивал, контемпоранен. Но днеска представяме работата пред публика, че voglio dire non li faccio aspettare. Vuoi che li faccio aspettare?
Върху това представление работи от януари с Прима. И è посветено на Silvia Pazello. No, cioè nel senso che quando entrano il suono già c'è. Мисля, че актьорът не е просто творец, който се занимава с театър. Актьорът е човек, който се решава на най-нечовешкото. А именно да не съществува, за да бъде. Битието му е несподелимо. Той не се ражда и не умира. Колко е странно. Понякога си мислихме, че театъра запълва празното. Докато всъщност театъра не запълва нищо. Здрасти, Мето! Здрасти! Аз съм Мето, всички така ме знаят, иначе официално съм си Методи, без и кратко. Тогава плюшнахме едно усърдно хорце, на което след това хорце аз се озъртам, нали, за Леле Снежи и виждам, че тя просто се е свлякла от смях под масата и се питам защо. И после разбрах, че адресанта съм аз. Каза ми, че това е най-неритмичното танцуване, което някога е виждал. Влезнахме в трупата аз, Иван и Валя. Почти наведнъж, така да се каже. Всеки по някакъв много различен и конспиративен начин се получи в тази трупа, защото аз бях видял една бележчица на приложното училище. Бележчица, на която пишеше, че се търсят в студио Камбана, търси момчета за своите спектакли. И аз се отзовах. Обадих се на Леля Снежа, т.е. тогава разбрах, че тя се казва така, и казах, че аз съм на среща, а тя веднага ми предложи ролята на един Турбалан, цар Турбалан. Аз така бидох стъписан, нали, от тази внезапна роля, която получих без въобще да ме е виждала. Най-ярката ми случка е, че трябваше да ходим в Шумен, трябваше да ходим влак. Мето закъснява. Търчи се с куфари. Пита на перона някакъв там чичка от управата, кой е влак. Той ми сочи влак, аз се наставявам. Спокоен, вече хвалил съм багажи, обаче подозрително няма никой в този вагонет. Озъртам се и всъщност виждам, че той е доста празен. Излизам от този вагонет и виждам, че в същия момент от 2-3 перона отстрани Леля Снежа и останалите ми махат и така с една приятна усмивка си казваме довиждане и до скоро, до Шумен, нали? Без състава просто нямаше да бъде същото, съвсем различно щеше да бъде. Просто театър е много по-жив, отколкото тези визуални изкуства, с които ние се занимавахме по принцип. Тоест бяхме си сякаш обречени да се занимаваме с рисуване или с детски играчки, но просто театъра ми даде живот, който е много по-различен от това нещо сега. След трупата реших да се занимавам също с театър, влезнах в колеж, завърших го, после влезнах в Плевенския театър и така, казах си театър или нищо. Аз се казвам Милен.
Търговец съм, предлагам индустриално оборудване. Някаква случка, първата случка може би, не знам, затова много си го мислех, как влязах в състава, как се запознах с Леля Снежа и първата роля. Дърво! Любимата роля. Ще я помня цял живот. Тогава разбрах, че и дърво да си не е толкова лесно. Този нож е наш и може вашата роля да играе. О, мой тиран! Умирам! И това е! Аз съм Валентин Владев. Преди около 10 години бях в студио Кампана. В момента се намирам в Ню Йорк. За съжаление съм малко настинал. И едва часа и половина сутринта, така че може би изглежда много заспал. Но просто видеото е спешно. В момента правя изложба, която е в Ню Йорк. Дизайн изложба. И излагам няколко продукта, които направих. И се надявам естествено да имат успех. Това ще бъде следващите 2-3 дни. От предишни години имам страхотни спомени, просто страхотни хора и самата Снежина Казакова беше страхотен педагог и успя така да ни събере всичките и да направи една трупа, която беше съставена от много талантливи хора и така паралелно се опитвам да се занимавам с нещо, което е свързано с театър, защото просто страшно много ми липсва. Седенка и накараха да върши и най-черната работа. Моя къде вече и пи! Ама защо тая досина се казва Тобоск? Досина е Тобоска, наистина така се казва. Значи живее в Тобоско. Щом е Тобоска, значи живее в Тобоско. Къде друга? Малко ли момичета има в Тобоско? Ние работа се занимаваме с тях. Всеки път, когато излизахме на сцената, беше страхотно преживяване. И в началото, нали, хем страх от това да не си забравиш текстовете, дали се представиш добре, но също време преместила с едно много интересно чувство за, не знам, някаква сигурност, така, като излезеш на сцената, просто желанието да изпълниш твоята задача. Това е от мен. Довиждане. Здравейте от мен. Аз съм Иван. Живея в Австрия, където се намирам и сега. Замислих се как и кога точно за мен започна цялата тази история с състава и театъра. И се сетих как през 1995 година, на миналия век, т.е. преди 12 години, една моя позната от приложното училище ме запозна в едно софийско кафе с Весела и Биляна Казакова, които си спомням, че тогава адски ми се израдваха. Не за друго, защото, както по-късно се оказа, в състава в този момент е царял някакъв неописуем дефицит на момчета. Но разбира се, питайки се как започна всичко, едва ли отговорът може да бъде намерен в някаква икономическа закономерност на половете и тяхното разпределение. Не, моето влюбване в театъра се състоя много по-рано, гледайки за първи път при месеци преди това легендарния спектакъл Дон Жуан се връща от война. Една любов. Дърната от един човек, от една актриса, от един велик педагог и режисьор. Кой може да каже къде започва всичко? Where do I begin to tell the story of how great love can be? The sweet love story that is older than the sea. The simple truth about the love he brings to me. Where do I start? Значи влязах в състава заедно с още двама съученика от приложното, Валентин и Методи, подготвяйки за нашия дебют под ръководството на Снежина Казакова сценографията и главните роли в спектакъл Дървеница на Владимир Майковски. Както човек може да си представи, беше голям купон, бе направил блудус и както е правило при всяка премиера, не всичко минаваше безпроблемно, което костваше на всички много усилия и нерви. И сега сещам как съвсем наскоро с Весела обсъждахме
че поглеждайки назад във времето в състава, няма за какво да се срамуваме, защото всичко е било наистина на много високо ниво. Окей, това може би вече за нея, обаче аз какво да кажа? Мама беше против, ама не можа да гласува, защото нали има наши на ръце. Ами да, какъв примитивизъм. По-рано такъв апарат не бива си рано. Случваше се, трябва просто да вдигнеш ръка, ама право в носа да го набреш на председателя да те забележи. Ма и вече ти направо много детилно. Както и да е, въпреки първоначалните разочарования, които ясно се усещаха, чудото на този състав и на инспириращата личност на Леля Снежа, както я наричахме, се състоеше специално за мен в моето израстване като личност, и то не само в креативен, но в психологически смисъл. Имам предвид, в рамките на година и половина аз претърпях корени промени, превръщайки се от един неврозен тинейджър, който не може да координира тялото си общо взето, в самоуверен млад човек с изградени творчески мечти, с убеждение в собствените си качества, с любов към театъра. Днешната ми концентрация върху театралното и филмово изкуство, пълното ми посвещаване на изследването и продуцирането на такива проекти дължа общо взето изцяло на камбана, на хората в състава и на Снежина Казакова в частност. Без този опит нямаше да съм там, където съм в момента, и аз съм щастлив от този факт. И трябва да кажа, че макар че обожавам да пътувам и в тази чужбина по един или друг начин намирам своята културна идентичност, независимо къде се намирам, било то Лондон, Амстердам, Венеция или пък Сан-Франциско, първият допир до изкуството на театъра в онова уютно читалище на улица Раковска в София ще остане завинаги в сърцето ми. Спомням, че Леля Снежа ме влюби в театъра, но по-късно разбрах какво всъщност е направила, защото бяхме малки. И начинът, по който в смисъл работеше с нас, с деца, с такава любов, просто съм сигурен, че на всички ни се отразил. Ни личи. Аз се казвам Владимир Иванов Димитров. Актьор съм, по-настоящен работя в Шуменския театър. Това е Петю Петров. Аз съм Петю Петков. Петков? Аз съм Петю Петков. Шайбата. Я се опитай да надвикаш шефа. По-настоящем не работя в театъра. На строежа съм отзад, чувате. Мен бяха изключили от училище, аз отидах в ново училище, след което ме заведаха, запознаха ме с Леля Снежа. Ако не бях влезъл в студиото, чаках или да съм мъртъв, или да съм в затвора. Това е кратката и не много розова истина. Много ми помогна, няма забравя никога как ме подготвяше за Витис в тях и горе на тавана, как седяхме двамата. За тия 2-3 години, които бях там, да ме накара да вярвам, че мога да се занимавам с това. Защото си спомняте, в началото всички бяхме, особено аз бях голямо дърво. Не само ти. Аз си спомням една, но така вече, може би беше минала една година и нещо, бях окепазил редица представления и вече започна да се отчаивам. Викам, то от мен май актьор няма да стане, не ми стават нещата и правихме, мисля, че Дон Кихот с купли. Като го развъртях този Санчо Панс, така почнаха ми стават нещата и тогава спомням за първ път Леля Снежа така дете мен и каза, брал шайба, най-накрая. Право ти казваме така, ми свръкна сърчицето, така викам, можело, значи да
стане. И чакай, аз трябва да се обадя. Не ми се иска ти викам шайбата, аз искам по имена да ти викам, разбираш? Шайбата ми името на мен. Петя ми викат някакви хора, дето въобще не знаят какъв съм. Шайбата Петков. Шайбата. По прякор Штайгата. Тя ми е дала фактически всичко, което аз може би най-много съм научил от нея за театър. Спомням си, че ни кажеш, че това е много голямо огледало. Никога няма го забравя. И до ден днешен, например, аз си късам билет един за ден, съм знам в терата. Това е. Защо напусна състава? Какво стана? По-скоро е въпрос малко на характер. Много тежко приех загубата на Леля Снежа и никога не съм си представила, че след нещо такова, което тогава се случи, бих могла да продължа да се занимавам с театър, защото щеше да... В смисъл беше ми наистина много тежко. Казвам се Виолета и съм на 28 години, обаче всичките ми истински приятели ме знаят като Фли и винаги така са ми казвали. Работя в банка и общо взето няма нещо много близо до това, с което съм искала да се занимавам и какви са ми били плановете. Ама е хубаво човек да си има някакви такива неосъществени хубави мечти. Кога не сме се виждали? Здрасти, Веси! Моля да ме извините малко за закъснението, ама предвид обстоятелствата съм малко дезорганизирана. Кой ще ражда скоро? Да. Скоро ще има едно малко бебенце или малка камбанка. Нищо не се знае. Живот и здраве, ще точно дойде в състава. Спомням си моят дебют в едно читалище. Играхме пред цялата един дом, безбавно развиващи се. Намираше се някъде около японския хотел. Беше много смешно. Преди премиерата на Шекспир няколко души шихме костюмите до последно. От 12 до 12:30 вечерта сме шили. В нас специално си спомням. Премиерата на Шекспир си спомням. Изнесохме на сцената една бутилка с червено вино. За кораж в една от сцените, така или иначе трябваше да присъства. Така и Асенчо малкия се напи, но това е простено, за първи път беше на сцена. Кой си ти? Асен Огинов Иванов. Аз съм Люси. Същия. Къде си, с какво се занимаваш? Торонто, Канада, сме и двамата. Аз се занимавам с реклама, работя в една рекламна фирма и правя разни неща, които обикновено са интересни. Аз съм скриптор в филмовата индустрия тук, както в Торонто. Кога беше в студиото състава? Състава бях примерно от 14 годишен, след като се запознах с Биби и Веси на пейките пред блока на Роро. И те взеха в състава и бях там за 4-5 години, 6, не знам и аз вече, доста години. Докато не беше по... Аз също от когато той в състава отидох. Леля Снежа ми е кръстница и бях на 13 години, когато отидохме на качулка и се запознахме с него. 14? Да. От времето на Шекспировия хепанинг. Кажи 2 думи или повече за Снежа Казак? Не знам, 2 думи, трудно е. Много я обичах, тя като майчинска фигура ми беше. Много добра беше с мен, много ме стягаше и на много неща ме научи. Винаги ще я помня и много я обичам. Леля Снежа. Сърцата, творец, меценат и покровител на тинейджерите в София, които се лутаха безцелно. Влезе в живота ни и винаги ще остане в него. Какво помниш от годините в камбана? Страшно много неща. Ние бяхме много там задружени. И случка, помня, като се връщахме от качулка, което е някъде, не знам къде беше, бяхме на една гара в
Карлово, примерно, или Велинград, след 2 седмици в някъде много далече в гората и купихме един вестник Стандарт и на последната страница разбрахме, че Кърт Кобейн е умрял, значи не знам кога е умрял той, но тогава е било. И ние бяхме всички фенове на Нирвана и много се разстроихме и вие си я спомняте този ден. Беше доста весело. Докато чакахме влака, примерно 7 часа. И мерси на Войн, че купи ракията. Аз имах ракия в раницата. Веси ми беше дала да я паза, защото не пиех. И тя от тогава не пие. От първия и последен път, когато се напих. Изрично забранявам да се употребяват алкохол преди представление. Защото такова животно, което пълпи на сцената, то ще видите как ще провали. Читка с събучната рокля, разгонила краката, цигарата на бара. И къде отива гласа, виждате Асенчо изгасна, Асенчо не може да си каже името как се казва. Белодробно всичките сте зле, поначало тук отврат. Всичките сте болни и кашляте. Да знаете, че това напрежение, плюс алкохол, плюс цигара, плюс ужас, който е, това ти не е монovat и неба. Отзад няма да говорите да се чува. Да не се чува тук. Затова сме не сложили първи ред, да не сядат хората. Не може да се даде. Аз госпожа Казакова ви даде една много хубава роля, ама аз не си виновен. Ти ще си виновен на алкохол. Ти ще играеш и преситки, ти ще играеш и император, но не става, трябва да се помни. Пиесата е много сложна. Има си атмосфера, има си красота. Правите го за един човек, който се е самоубил, посегнал си на живота, защото действително е било адно. В подобна ситуация сме сега, колко хора интелигентни не могат да си намерят работа и получават там някакви укриси. И не говоря само за това. Така, какво да кажа? В този състав съм откакто се помня от 4 годишни, когато майка ни заедно с Биби ни качи на сцената. Това са най-хубавите ми спомени. Още от моя живот. Целият ми живот минал на сцената, целият ми живот минал в тези непрестанни репетиции, ходене за турнета, ширене на костюми, сваляне на пердета в къщи, пълна лудница, винаги имало страшно много деца у нас и това ме прави някакъв особен начин щастлива в този момент сега. Въпреки че като тръгна да се замислям за това, винаги засява тук една буца в гърлото. Оказва се, че много хора се пръснаха по света. Обаче има нещо, което винаги ще ни събира. И това са тези години, тези мигове, в които сме правили някакви неща. Тази приказка, в която живеехме. Мисля, че това беше един добър сън. Един прекрасен сън, от който все си мисля, че не ми се иска да се събуждам. Винаги ще нося в сърцето си майка ми. Да, това е някакси естествено. Аз много трудно мога да говоря за него. Но искам със всеки един ден да мога да я карам да се гордея. Успяхме да снимаме само една съвсем мъничка част от хората, които са минали през този състав и това, което е станало от тях сега, като си спомнят отпреди. И така съживихме нещо, от което сме били част и винаги ще бъдем. Нещо, което е придало много голям смисъл на живота ни и все още продължава. Падеш или не? Той е въпросът. Дали е по-достойно за душата?
комшиците, стрелите на бясната съдба. И да се опълчиш сам срещу море от мъки. Виж край. Умри. Заспи. Не повече. Знай, че този сън е краят на сърдечна мъка. Хиляди жестоки удари. Офелио! Иди в манастир! За Леля Снежа, благодаря ти за всичко. Човекът с най-голямото сърце и място за всички. Ще живееш с нас завинаги. Благодаря. Здравейте! Аз съм Войн от Китай. Не, извинете. Аз съм Войн. Не. Аз съм Войн. Срещнахме се тук, в Лондон. Супер, след толкова години. А помниш ли старите кефари ние? Какво правихме ние? Riders on the storm. There's a killer on the road. Into this world we born. Често, дори така като си ходя по улиците, се сещам за спектаклите, които сме правили. И че всъщност и сега откривам, че те са били с много интересна театралност и абсолютно си излизали от щампата на времето, че изобщо това, което сме правили там, не е това, което всеки може да си представи като театър с младежи или театър с деца. Има много интересно, такова много инвентивно театрално мислене, което едва сега започвам все повече да ценя и да го разбирам вече от тази чисто творческата гледна точка на нещата. Аз сега се занимавам с теория на театър, с теория и история и просто реших, че искам да знам какви са тези механизми, които правят така, че на сцената да се случват неща и защо те така ни въздействат. Много се радвам, че Бакатето по свой начин продължава някакви основни принципи, които Снежа Казакова беше заложила в работата си. Най-ярките ми спомени са, когато отиваме заедно с камбаните на турне. Обиколили сме почти цяла България. Естествено всички най-много харесват камбана, която се води от майка ми, Екатерина Казакова, която е дъщеря на Снежина Казакова, на която аз толкова много приличам. И баба Снеже ни отгледаше нас, както и повечето деца в София. Sácame el jugo, te quiero ver
чувство, че съм се родила на сцена с адски различни хора, които са много уникални. Това няма един човек, който да е обикновен, да води един обикновен живот. Това фестивалите се запознава с адски много хора. Всичките актьори, виждаш колко всъщност хора по из цяла България се занимават с актьорско майсторство. И аз не можа да повярвам как някакви тинейджери, които изглеждат на външен вид брутално, някакви пропадняци, се занимават с актьорско майсторство. И това много ми хареса, определено. Нещо, всичките ще тръгнем по този път, явно. Мамо, гледай! Малко. Камбан е начин на живот, един веселяшки, такъв добродушен начин на живот, начин на живот с душа. Христо Терзиев, Ицо Хубавеца, надвис, трети курс Стефан Данаилов. Аз съм Таня Терзиева. Водещи на Яко. Водещи на Яко по канал 1. Катето е човека, който някакси те запалва по театъра. Тя така ти показва нещата, тя така ти прави, че те стават интересни още по време на репетициите, процес на репетициите, как ги измислят. Тя те запалва всичките неща и тя ти дава самочувствието, че го можеш. Тя ти дава самочувствието да искаш да се занимаваш с това нещо. Изобщо тия хора въобще не се срещат. Катето е номер 1. Тя на всички обяснява. Няма човек, който не може. Обичаме така те! Зад тебе са наградите. Всяка година в тия 10 имаме по 2 награди. И повече са първи, втори, трети места. Ами защо такова? Кои са най-добрите? Най-добрите, естествено. Щастлива ли? Не. Много съм щастлива. Това е моят живот. Тихо сега. Дай Боже му всеки такъв живот да има. Колко вече време водиш състава? Повече от 10 години станаха. В 96-та година водех малките от театрална студия Камбан. Занимавах ги с куклен театър. Правихме куклени спектакли с тях. И в 97-та година вече поех цялото студио. На всички камбанки, сегашни, да знаят, че много ги обичам. Камбанки, да знаете и да сте благодарни, че сте в най-хубавото място, което може да си намерите не само в София, България, под слънцето и да слушате Катето Ей. Само хубави неща, много успех желая на всички малки камбанки и да вярват в себе си и да вярват много на Катето, защото тя продължава една много достойна идея. Желавам на младите камбани преди всичко смелост в начинанията, много любов и респект към театъра и безкрайни успехи. Макар че с Катя на своя страна като учител и приятел, те вече така и не са направили правилния избор. Всъщност аз като знам, че Катето е с тях, мога да им пожелая само да почерпят от нейния дух и да направят това с живота си и със себе си, което мечтаят. Да имат шанса да живеят това, което ние живеяхме, защото емоциите са разкошни. Да се чувстват много креативни и свободни в мислите. Да имат собствена сцена, собствена сграда. Винаги да се занимават с това, което обичат, а и да не чувстват работата си с каквото и да се занимават като работа, но като така, удоволствие. Много обичам всички от състава и честит юбилей. Камбанки, душички сладки, душички хубави. Не забравяйте, че театъра е любов. Ей, слушайте себе си, слушайте Катето. Успех и продължавайте все така и скоро се видим. Камбани, продължайте да звънкате и дано... Може би няма да остана пожелания.
Стоянова. И искам да се похваля, че баба ми е Снежина Казакова. И може би тя е човек, който също ме вдъхнови да стана актриса. Бях решила даже да стана адвокат, това ми беше мечта. Но след като гледах едно представление на майка ми на празни усилия на любовта и просто се вдъхнових и казах, това е за мен. Защо напускаш състава? Не го напускам. Никога няма да го напусна. Този състав не се напуска. Заминавам да уча. И, което е най-интересното, заминавам да уча мениджмънт на изкуство, култура и комуникации и икономика и като се върна, поемам този състав като мениджър. Което остави майка ми като наследство. Театрален студио Камбана, това е най-хубавото нещо, което ми се е случило в живота. Че всичко това, за което дърда. Сигурни ли сте? Не, аз не. Това е. Аз съм Бойко, така. Много радостни да бъдат весели, усмихнати. Камбана е невероятна състав. Даде ми адски много. Беше огромна част от живота. Да не кажа, че по едно време беше целият ми живот. А като по-малки участие в звънче имахме. Само че тук момичета трябваше да свиеме нагоре. Да, не трябваше да свиеме тук. Ще се замислих. Къде се спира, бе, Веси? Много успехи във всичко, освен в театралната дейност. Защо освен, бе? Как освен това? Не само в театралната дейност, това исках да кажа. Да бъдат много радостни, да бъдат весели, усмихнати и винаги с желание. Не стана, нещо не го измислих. При нашето участие на най-различни форуми, състезания, вие знаете, че ние бяхме и лауреати, само че не помня точно на какво бяхме лауреати. На какво ли не? На какво ли не? На 30. На 30 ползвам крем за около очи, но скоро разбрах, че не трябва да го нанасям така, както го нанасям, а трябва да го нанасям с леки потупващи движения. Прости думи не можеш ли, бе? По-прости от шичка топли, извинявай. Добре. Айде успешно раждане. И състава ни събра. Състава ни събра. Нашата любов пламна от състава. Малко дълго се проточи вече, че най-добре прекрасно беше. Реших все пак да се занимавам по-сериозно с театър. Реших да кача нивото. В обектива или да не го гледаме? Как е по-добре? Добре. Да гледам към теб. Какво да разказвам? Питайте нещо. Как се казваш? Как се чувствам? Сега съм се едно на интервю. А защо дойдохте в състава? Ти си виновна. Трябваше да играем една сцена, която беше 1 метър широка и те бяха си такива рокли с надозени обръчи.
И за да се размина, трябва едната да мина отпред, другата отзад и като се опре страти, това обръча се тигне. И отдолу ние като почнаха. Касандра! Ми бях спуснала влака. Леля Снежа ми каза, хващаш влака и идваш с куфарите от представлението, които са средно статистически от 450-та година, ни картонени куфари. Срещу японския. На читалище играхме нещо за Коледа. Все пак. Опак. Не цялото, само това. Значи, какво казвам? На новите камбанки пожелаваме все така да бъдат вдъхновени и окрилени от ръководителите на камбана, които... Не, това не е добро. Айде, почваме. Добре. Това да го едитнете. Естествено. Запази всичките грешки. Те ни правят перфектно. Здравейте, камбанки! Здравей, Мерцедес! Много ми се говориха ми за някакви текстове, които им чувство, че добре ми изразяват или... Аз не можем да танцувам и само да настъпвам по представлението. Не мога да се седя към този материал, чакай да помисля друг. Баба Снежа ме нарича, че съм примадона. Че ще се кача на огромна сцена някой ден. И също така искам да се похваля, че все пак баба ми е весела Добре. Ели, запомни, имате ли списъците отзад кой? От едната страна, от другата не. Има ли нещо, което искате да минете още? Аз искам да Предната на парламент. Това на всичките парчета, които са на мултимедия, така ли? Не само първа сцена. Първа сцена, момчета, сигурни ли сте? Не, аз не съм. По-добре се мине. По-добре се минем в тази. Добре, айде да минем поне с параваните, докато дойде Радов. Добре, какво от клиповете, така ли? Не, техническа репетиция, предполагам, че има Мишо, защото той участва в клиповете. Ние ги минахме клиповете. Минахте ли ги? Да.